Поръчва ли ви господин Ахмед Доган през кого да не подкрепяте този кабинет? Такова нещо се опита да направи. Аз ще изпълня волята на хората. Хората в цялата страна съм ги видял, искат правителство. България трябва да има правителство. Ние трябва да се грижим за нашите хора. Аз като лидер на ДПС съм отговорен само пред хората на ДПС. Кой се опитал да направи такова нещо? Това е спазване на устава на ДПС. ДПС се управлява от своя председател. Има ли разрив в отношенията между вас и господин Доган? В личен план? Не. В партиен план аз ще изпълня волята на хората. В партиен план има. Взехте ли от Ахмед Доган? Взехте ли ДПС от Ахмед Доган? Разцепихте ли го, господин Пеевски? Вижте, аз съм председател на ДПС. Господин Доган препоръчал ли да не се гласува за правителство? Казахте, че опита се да го направи кой? Вижте, колеги, ДПС трябва да изпълни волята на своите избиратели. Нашите избиратели са ни пратили тук да имаме правителство. А ако нямаме правителство с първия, втори или с третия мандат, ние подаряваме на Путин България и на всякакви спасители. Благодаря ви.